Проект «Мостове на времето» – интегриран подход за подобряване на устойчивото използване на трансграничното културно наследство Никопол, Турну Мъгуреле, е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програмата Интерек Румъния, България. Партньори по проекта са община Никопол и община Турну Мъгуреле. Срок за изпълнение на проекта – 31 март 2017, 30 декември 2023. Как е създаден проект «Мостове на времето»? Един хубав слънчев ден, докато се разхождахме в град Никопол, за пореден път видяхме на пристанището му да пристигат няколко туристически кораба, които плават по река Дунав. Туристите от кораба слизаха и се качваха на чакащите ги автобуси, които щяха да ги откарат на екскурзии в съседните на град Никопол градове – Плевен, Велико Търново и други. След като попитахме туроператорите, защо не включват в туристическите си програми обиколка на град Никопол и околностите, ни отговориха, че нямат информация какво може да се види в района. В този момент осъзнахме, че въпреки огромното културно-историческо наследство, останало от римско време, Второ българско царство и османско владичество, и забележителности на община Никопол, те остават незабелязани от туристите. Същото важи и за територията на Турну Мъгуреле. Така възникна идеята за създаване на проект «Мостове на времето», който да обедини и експонира културно-историческото наследство на Никопол и Турну Мъгуреле. Как е финансиран проекта? Проект «Мостове на времето» – интегриран подход за подобряване устойчивото използване на културното наследство в Никопол и Турну Мъгуреле, acronymed Bridges of Time, е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие по програма Интерек Румъния България 2014-2020 година, приоритетна ос 2. Зелен регион, специфична цел – подобряване на устойчивото използване на природното наследство и ресурси и културното наследство. Проектът е одобрен за финансиране на 31 март 2017 година. Общ бюджет на проекта – 5 836 225 лева и 82 евро. Бюджет по партньори. Водещ бенефициент – Община Никопол – 3 374 528 лева и 65 евро. Партньор – Община Турну Мъгуреле – 2 461 697 и 17 евро. Основната цел на проекта е да се подобри устойчивото използване на трансграничното културно наследство на град Никопол и град Турну Мъгуреле, чрез създаване, прилагане и промотиране на интегриран съвместен подход за инвестиране в устойчив туризъм. Проектът е насочен към възстановяване на крепостта Турну Мъгуреле в град Турну Мъгуреле, изграждането на археологически парк в град Никопол, осигуряване на достъп до скална църква в град Никопол, както и създаване на редица туристически продукти и услуги в двете общини. Специфична цел на проекта е подобряване на устойчивото използване на природното наследство, ресурси и културното наследство. Проектът предвижда устойчиви инвестиции в туристическа инфраструктура, разработване на интегрирани туристически продукти и услуги, иновативни и ефективни маркетингови, разяснителни и промоционални интервенции, реализирани с активното участие на местните жители, туроператори и заинтересовани страни, като по този начин се създават жизнеспособни икономически трансгранични приложения. Културно наследство и увеличаване на туристическите посещения и нощувки в района. Какви дейности включва проекта? Проект «Мостове на времето» включва изпълнение на следните дейности. Организиране на 3 работни срещи с туроператори и други заинтересовани страни с цел развитие на съвместни туристически продукти и услуги и оценка на маркетинговата стратегия. Проектът има за цел да развие и популяризира интегрирани трансгранични туристически продукти и услуги, базирани на синергии между традиционните и иновативните аспекти на представянето на културното наследство. Изграждането на устойчива туристическа инфраструктура, продукти и услуги и ефективният им маркетинг и популяризиране ще доведе до увеличаване на броя на посетителите на обекти на културното наследство и забележителности в региона, както и на гостите, избрали да нощуват в околността. Без съмнение, устойчивото използване на трансграничното културно наследство Никопол Турну Мъгуреле и увеличаването на туристическите посещения и нощувки в района не биха могли да бъдат ефективни без активното участие и ангажираност на всички участници, отговорни за привличането и поддържането на редовни, заинтересовани и добре управлявани туристически потоци. Поради тази причина в дейността са включени заинтересовани страни от двете страни на река Дунав, туроператори, музеи, представители на образователни институции, публични администрации, неправителствени организации, лидери на местната общност и други. Разработване на съвместна маркетингова стратегия. Разработването на съвместна маркетингова стратегия е основополагащо за оформянето на средносрочната и дългосрочната визия и план за популяризиране на природното и културно наследство на трансграничния регион.
Популяризирането на района не може да бъде ефективно и устойчиво, без да се очертае маркетингов план за неговата средносрочна и дългосрочна пазарна реализация. Дизайн и разработка на триезичен онлайн портал, мостове на времето и смартфон апликация. Целта на порталът Мостове на времето е да предостави виртуална разходка през епохите, които са обхванати от проекта. Сайтът съдържа видеоуроци, презентации, автентично представяне на всяка от епохите, включени в проекта, които са разработени от обучените членове на клуба под ръководството на консултант и режисьор, сценарист. Освен целта да информира и представи на туристите подробности за туристическите обекти, онлайн порталът, мостовете на времето и смартфон приложението позволяват на туристите да резервират участието си в съответните туристически програми, които са разработени по проекта и се предлагат на туристите: преисторическа епоха, обработка на камък и глина, ловни и риболовни умения от каменната ера, тракийска култура и религия, Римска империя, военни умения и тактика, средновековна кухня и дегустация на вино. Закупуване и инсталация на електронни системи за атрактивна презентация на туристическите продукти и услуги. Дейността предвижда закупуване и монтаж на информационни терминали за атрактивно представяне на съвместните туристически продукти и услуги в Никопол и Турномагуреле. Закупуването и инсталирането на инфотермини е важна дейност по проекта, тъй като ще спомогне за популяризирането на всички останали резултати от проекта: интегрирани туристически продукти, туристически услуги и програми. Информационните терминали ще помагат на пристигналите на място туристи да намират информация освен туристически продукти и услуги, но и да проверяват и резервират настаняването си в хотелите и местата за настаняване в две общини в трансграничния регион. Освен целта да информират и представят на потенциалните и актуалните туристи подробности за туристическите обекти, информационните терминали ще позволят на туристите да резервират участието си в съответните туристически програми, които ще бъдат разработени по проекта и ще предложат на туристите: преисторическа епоха, обработка на камък и глина, ловни и риболовни умения от каменната ера, тракийска култура и религия, Римска империя, военни умения, тактика, средновековна кухня и дегустация на вино. Разходите за закупуване и монтаж на информационни терминали са изключително важен елемент от проекта, необходим за бъдещата експлоатация на туристическите продукти и услуги, разработени по проекта. Чрез информационни терминали пристигналите туристи ще бъдат подпомогнати в намирането на информация за туристическите обекти в граничната зона и в намирането на настаняване, хранене и други туристически дейности. Наемане и обучение на персонал за парк, пристани на времето и крепост Турномагуреле. Двамата партньори ще наемат и обучават персонал за съответните си културно-исторически обекти, създадени по проекта. Учредяване на два клуба за исторически възстановки. Двата клуба за антични и средновековни възстановки на исторически събития, съответно по един в Турномагуреле и един в Никопол, имат средно по 50 члена във всеки от тях, 25 мъже и 25 жени. Клубовете не само ще представляват основната атракция на ежегодния 3-дневен фестивал "Мостове на времето", посветен на античността и средновековието, те ще се представят като атрактивен и съществен елемент в разработването на трансгранични туристически продукти и услуги. По желание на туроператори и други заинтересовани страни, обучените членовете на клуба с автентично облекло и екипировка ще предоставят интерактивни уроци по история на открито за деца, ще демонстрират римски военни тактики и средновековна кухня на туристите, ще участват в други европейски фестивали, когато са поканени от гостуващи клубове, участници в ежегодния фестивал "Мостът на времето" и така нататък. Организиране на 5-дневен трансграничен фестивал "Мостове на времето". Фестивалът "Мостове на времето" на античността и средновековието ще се провежда в рамките на 3 дни на двата бряга на река Дунав. В рамките на проекта фестивалът ще бъде организиран веднъж по време на активния туристически сезон. След приключването на проекта фестивалът ще бъде организиран ежегодно, като целта е той да се превърне в традиция и разпознаваема атракция за туристи от различни краища на Европа и света. Той ще почива на общите исторически корени на България и Румъния в античността, Римската империя и средновековието, както и на археологическите и културни паметници, запазени от съответните епохи. На двете трансгранични територии Турномагуреле и Никопол съществуват множество общи исторически забележителности, свързващи двата бряга на река Дунав: моста, датиращ от времето на император Константин, 3 век, уникалната скална църква от ранното средновековие, средновековната крепост в Турномагуреле, чешмата, шедьовър на римската любовна лирика, както и вълнуващата съдбата на десетки европейски аристократични семейства, пожертвали живота си в името на една свещена кауза – кръстоносните походи. Възложителят очаква с организацията и провеждането на 5-дневния фестивал "Мостове на времето" туристическите посещения в Никопол и Турномагуреле да се увеличат значително, като по този начин се стимулира местния бизнес, създаването на работни места и привличането на частни инвеститори в региона в резултат от увеличения брой туристи.
Изграждане на път до археологически обект Скална църква, град Никопол. Дейността предвижда изграждане на път до Скалната църква. Скалната църква, Свети Стефан, се намира в местността Лавала, в землището на град Никопол. Обявена е през 1976 година за историческа местност с име Скалната църква, с площ 1 хектар. Църквата е изсечена във Варовиковата скала, по стените и изобилстват стари надписи и рисунки от епохата на зараждането на християнството, 3-4 век. През 2003 година е прекатегоризирана в природна забележителност, като името и площта се запазват. Църквата е била действаща още през 10-11 век. Изграждане на музей на открито, археологически парк, пристани на времето. Дейността предвижда изграждане на парк-музей на открито, мостовете на времето, който възпроизвежда експериментално отделни страни от живота на крайбрежното население, контакта му и връзките с реката и влиянието и кратко върху развитието на културата във всички аспекти, в практиката и уменията на хората. Предвидените дейности по проекта са свързани с възпроизвеждане на хипотетична среда за дейности, свързани с близостта до суровини и средства за бита и заниманията на хората, обитаващи в близост до голямата река, през различните епохи. Това е свързано с изграждането и оформянето на жилищни обитания и производствени пространства, предвидени за демонстриране занятия, изработка на оръдия на труда, оръжия, посуда, лодки, дъра. Екип от експерти разработиха модели, планове и чертежи на база исторически данни, записи и документи с цел постигане на максимална автентичност на средновековни архитектурни модели, традиции и обичаи. На база на събраните данни се разработи архитектурен план за парк-музей, мостовете на времето. Разработване, консолидация, консервация и реставрация на археологическа местност крепост Турну. Дейността предвижда реставрация на руините на средновековната крепост Турну, Турис, от Турну-Магуреле, укреплението на Мирча Чел Бетран от края на 14 век, която се намира на юг от града, в долината на река Дунав на разстояние 4 км от града и 1 км от устието на река Олд. Крепостта е играла важна роля в отбранителната система на страната, особено по времето на господството на Мирча Чел Бетран, водил борба срещу османските завоеватели. Крепостта е част от укрепена верига, заедно с тези в Кюргево, Брейла и Тутракан, която минава покрай реката. Какви са резултатите от изпълнението на проекта? Проведени 3 работни срещи с туроператори и други заинтересовани страни с цел развитие на съвместни туристически продукти и услуги и оценка на маркетинговата стратегия. На работните срещи заинтересованите страни се запознаха с развитата туристическа инфраструктура и атракции, крепостта Турну, Скалната църква, археологическия парк-музей, мостове на времето, фестивала, мостове на времето, създадените клубове за исторически възстановки и други обекти от културно-исторически интерес в региона. Като част от семинарите са проведени брейнсторминг сесии и фокус групи за предоставяне на принос за интегрирани продукти и услуги и оценка на маркетинговата стратегия. Бяха разработени 2 интегрирани продукта, 5-дневен трансграничен фестивал, мостове на времето, трансграничен маршрут за културно наследство Скалната църква археологически парк, мостове на времето, крепост Турну и 7 туристически услуги. Маркетингова стратегия. Разработването на съвместна маркетингова стратегия се основава на задълбочен анализ на съществуващия потенциал на туристическите обекти и атракции в района, туристопотока, сегментирането на туристическия пазар и определянето на потенциалните целеви групи. Избраната компания проучи и анализира силните и слабите страни, възможностите и заплахите, пред които е изправен регионът, и оцени пазара на предлаганите туристически продукти, в това число целевия пазар и възможностите за развитие на трансграничния регион. Маркетинговият план за действие съдържа конкретни мерки и действия за популяризиране на региона, в това число медийно планиране. Триезичен онлайн портал, мостове на времето и смартфон апликация. Порталът е триезичен и включва следните модули. Секция археологически парк-музей на открито, мостовете на времето, позволяваща виртуални разходки, включително информация и медия. За всеки от обектите има възможност за добавяне на аудиофайл, който при избиране на обекта може да се прослушва от съответния потребител, както през портала, така и през смартфон приложението. Модул виртуално пътуване с предложения за трансгранични туристически маршрути, места за риболов, разходка и отдих, спорт и други. Включва туристически обекти от интерес в трансграничната област на 2 общини, община Никопол и община Турну-Магуреле, с акцент върху обекти на културно-историческото наследство на територията на двете общини, любопитни истории, митове, легенди и исторически факти, свързани областта. Секция с разписание на ферибота, разстояния, време и начини на придвижване от един обект на интерес до друг, настаняване и така нататък. Секция клубове за исторически възстановки,
Никопол и Турну Мъгуреле, в която се съдържа информация, текст, видео, за дейността на клубовете. Инсталирани електронни системи за атрактивна презентация на туристическите продукти и услуги. Създадени, обучени и оборудвани 2 клуба за антични и средновековни възстановки на исторически събития, съответно по един в Турну Мъгуреле и един в Никопол, имат средно по 50 члена във всеки от тях. Път до археологически обект, скална църква, град Никопол. Парк-музей на открито, мостовете на времето. Археологическият парк-музей на открито, мостовете на времето, е от тип какъвто в нашата страна няма и включва сграда от старокаменната епоха, сграда от меднокаменната епоха, сграда от бронзовата епоха, сграда римска епоха, площадка гора и обслужваща сграда на първия етаж, на която е разположена експозиционна зала. Освен за живеене и практикуване на различни обработки на материали и занаяти, пространствата и около постройките са пригодени и за демонстрация на опушване на улова от риба, за подготовка на рибарски принадлежности от дърво, растителни влакна, кремък и кост и приготвяне на речна риба за прехраната. Реставрирана средновековната крепост Турну, Турис, от Турну Мъгуреле.